Военен музей на крепостта Нимфея. Крепостта от Втората световна война Нимфея функционира като музей от 2000-та година. Намира се на 17 км северно от Комотини, близо до гръцко-българската граница. Крепостта е построена през 1936 година, 1940 година и е една от укрепителните работи на Йоанис Метаксас. Целта на експозицията е да представи събитията от битката при крепостта, както и експонати, свързани с немската атака през април 1941 година, информирайки посетителя за условията на живот на бранителите на крепостта по времето на войната. Експозицията обхваща изложбена галерия и една вътрешна зала на първия етаж. По протежение на галерията са реконструирани кабинетът на командващия и лечебницата на укреплението по такъв начин, че да се постигне по-автентично представяне на условията на живот на нейните защитници. Също така са изложени средства за наблюдение, реликви, копия от вестници от онова време, отнасящи се до битката и отбраната на Нимфея, както и откъси от документи с заповеди. Изложени са картечници, пистолети, арабски пушки, автомати и щикове, униформи на германски и гръцки офицери и войници. Чрез инсталираната аудиовизуална система посетителят може да наблюдава протичането на битката, действията на атакуващите германски сили, отбранителните позиции на гръцката армия, информирайки се същевременно за историческият контекст на гръцко-германската война.